Добро утро! Искате ли едно ранно кафе? Сутрешно кафе? В 7 без 20, 6 и 40 ще ви водя да пием кафе и ще ви разкажа какъв празник е днес, 8 декември. Виждате ли колко много хора има там? В 6:30 сутринта, 7 без 20, миналата година папата тук е изненадал всички, когато е дошъл при зори, за да постави цветя горе на Мадоната. Днес е празникът Имаколата, Имаколата Кончеционе или непорочното зачеване на Мария. Всяка година на този ден пожарникарите идват тук и поставят цветя. Папата идва и отслужва една служба, но тази година няма да дойде. На 8 декември Католическата църква отбелязва този голям празник, непорочното зачатие на Мария. Католическа догма, приета през 1854 година от папа Пий IX. И какво означава? Православната църква не признава това непорочно зачатие, тази догма, защото според Православната църква само Исус е заченат без грях. А католическата църква вярва, че без грях е зачената и неговата майка, пресветата Дева Мария. Протестантите също не споделят този празник, защото те се уповават изключително на Библията и не намирайки в нея съдържание, което посочва, че зачатието на Мария е без грях, те игнорират този празник. Всяка година пожарникарите в Рим поставят цветя върху Мадоната. Виджили дел фуоко на италиански. Когато сме на открито, има много хора, маските са задължителни. Амен.
Вивали Маголата! На този ден е традиция в Италия да се украсява коледната елха. В Рим се украсява на 8 декември, в Милано се украсява на 7 декември, когато те празнуват тяхния патрон на града Сант'Амброзі, Сант'Амброджо. А в Бари се украсява на 6 декември, Сан Никола ди Бари. Коледните украси остават до 6 януари, Епифания в Италия, България Богоявление, един от най-древните християнски празници, в който ние празнуваме Йорданов ден. Предлагам да се отдалечим от тук и да отидем да пием едно кафе някъде. Определено не ставам за Vigile del Fuoco, за пожарникарка, при такива височини. Сега да потърсим някъде, където е отворено и да пием едно кафе, но е трудна работа, защото Пиаца д'Испания толкова рано сутрин не... А може би виждам едно отворено, вижте. Това ми изглежда, че е отворено. Ако е отворено, ще влезем вътре да пием едно кафе заедно. Buongiorno. Posso chiedere un caffè? Grazie. Ето, взех кафенцето в хартиена чашка и сега ще го пием там близо до фонтана с изглед стълбите на Тринита дей Монти. Ще видим осветленията. Тук е малко шумно, защото минават да почистват. Много коментари съм чела, че Рим е мръсен град хора, това е милионен град. Така че имайте търпение и разбиране. Чистят постоянно, постоянно чистят, денонощно. Ето още едно камионче, ето още едно камионче. Тази е Via dei Condotti. Светлинките сега на камерата не се виждат много добре. Всички цветове на тези светлинки, но е много красиво. Едно кафе за вас с изглед Тринита дей Монти, испанските стълби. И фонтана на бащата на великия Джон Лоренцо Бернини, Пиетро Бернини. Сега ще завъртя бавничко и насам, за да видим. От тук само направо може да стигнете до Пиаца дел Пополо. Ще дойдем и друг път. До Коледа ще дойдем още един път, за да видим по-добре светлините. Да не правя видеото много дълго. Надявам се да ви е харесало моето видео, да сте го намерили за интересно. И който иска да подкрепи канала, активирала съм абонамент за 1,99 евро на месец с закачливата формула Плати кафето. Който иска, може да плати кафето. Току-що пристигна и общинската полиция. Заеха си местата. Цял ден са тук. 24 часа пазят. Сега са се сменили смяната. 24 часа пазят фонтана, пиацата, стълбите. Наблюдават да не се сяда. Никой да не сяда на стълбите. Ако ви харесват моите филмчета, споделете ги с други любители на Рим. Абонирайте се в канала, оставете ми един лайк, не забравяйте.
много стълби. Нали ви е много готино с мен? Кажете, не е ли? Нали ви е много? Като видите мен, трябва да ви е много готино, с настроение, да знаете, че винаги имам една интересна история за вас. Нещо любопитно, нещо интересно. Целувки на всички! До скоро!